Малко само, айде. Дигай пътата! Дигай котвата! Пада напред! Какъв е този вятър? Ти ни помогни! Капитане, има силен вятър, какво да правиме? Въпът назад, не виждаш ли, че има вятър? Въпът назад, хватай стоката! Защото ще умре! Как може да спи? Аз не спа, той спи! Аз съм еврей и съм от Господ, небесният Бог, който направи морето и земята. Капитане, какво да сторим, за да разберем защо не постигна тази голяма буря? Да хвърлим жребия, за да разберем кой е виновникът за това. Да, не хвърлим жребия. Този е виновникът за това зло, което ни сполетя. Какво трябва да направим, за да отихне морето за нас? Вземете ме, хвърлете в морето и морето ще отихне, защото зная, че заради мене ми постигна тази голяма буря. Господи, не беше отговорни за смъртта на този човек, защото ти така си решил ние да бъдем живи. Хвърлете го в морето! Господи, каква е тази риба? Какво е това чудовище? Господи, помогни ми! Помогни ми, Господи! Господи, помогни ми! Скръпта ми извиках към Господа и Той ме послуша. От вътрешността на Шеол извиках и Ти чу гласа ми, защото Ти ме хвърли в дълбочините, в сърцето на морето и потоци ме обиколиха. Всичките Твои вълни и големи води преминаха над мен. И аз рекох, отвърлен съм от очите Ти, но пак ще погледна към святия Твой храм. Водите ме обкръжаха, чак до душата ми. Бездната ме обгърна. Морският бурен се обви около главата ми. Слязох до дъното на планините. Земните лосни ме затвориха завинаги. Но пак Ти, Господи, Боже мой, си избавил живота ми от това. Като чазваше в мене душата, спомних си за Господа и молитвата ми влезе при Тебе. В святия Ти храм, онези, които се повава на безмислените ли, се отказаха от милостта, която можеше да бъде за тях. Но аз ще принеса жертва с валевен глас. Ще отдам това, което съм обрекал. Спасението от Господа. О, Господи, благодаря Ти! Благодаря Ти, Господи! И Господното слово дойде втори път към Йона. Покайте се! Стани иди в големия град Ниневия и възгласи му проповедта. Вашия град ще бъде съсипан. Покайте се! Покайте се! Народе! Народе, покайте се! Покайте се, защото още 40 дена и градът ще бъде съсипан. Момчета! Покайте се! Покайте се, защото още 40 дена и градът ще бъде съсипан. Чакайте малко! Старо, Да. отвън има двама граждани, които стоят главни и жадни и искат да говорят с вас. Да ги пусна ли? Нека влязат да видят ниневските жители какво искат от мене. Царят ще ви приветства, може да влезете. Жители на Ниневия, какво искате? Цари мой, нашите семейства умират от глад. Децата ни не са яли, не са пили. От 3 дни не сме яли нищо. Помогни ни с нещо. Смири се над нас. Кога? Отиди донеси на моя народ каквото искат, за да разберат, че аз съм техния Господ и няма друг Бог. Жители на Ниневия, давам ви това, дано си направите семейството и не забравяйте, че аз съм вашия Господ.
Искам да разговарям с вашия брат. Чакай се малко. Байро, Да. вън пред поркото стои един гражданин и казва, че е пратник на Бога да го пусне да разговаря с вас. Да, нека влезе да